MC, make Днес ще играем футбол 2 на 2. Ще видим кой ще победи. Мисля, че ще има много смях и то ще от сега почва и надявам се да ви хареса. Ако ви хареса, пръснете лайк бутона, абонирайте се с камбанката за още клипове и да. И преди да продължа, ви благодаря много за 20 аподата. Оценявам го страшно много. Абонирайте се за още такива клипове и приятно посрещане на новата 2026 година. Я говорю, бе, Джари. Кой искаш, бе? Джарито е чере. Джарито е от Африка. Джарито е гей. Я да вземеш да млъкнеш, бе. Надявам се да ни падне на татуи. Ама с как първа игра? Нормално. Аз ще ви кажа там на камерата. Играем ги без гол зад център, Нямаме вратар, без нали? тъчови, ще играем с прак свобода, ако нали фаул имат един. Да, и само корнери. Да, и корнер. Много късно. Берта. Започваме, хора, започваме. Айде да видим как се сложим. Мале, браво, момчета. Как се сложи? Майка ти ще Много. Мерчо. Добре. Добре. Пускайте. Мене. Не сме в един отбор, Не сме в един отбор, бе. Сме Върди. Я ме сложите. Аз съм тук. За нас е. Да. Аз ти казвам, мога да игра. Чай, пада. Като ти подам, върди се. Какво да правя? Върди. Да те върна? Да, бе. Мерчо. Айде, за Добре, един гол. давай, Мерчо. Пада, бе. Едно, Браво! Първи гол за вас. Еми, ето виждате как се излагам. Аз не мога. играй. Просто. Аз съм по футбол. От вас ли излиза? От нас. Мерчо, не правим корнер, го па. Пускам. Дай го нагоре, бе, Фарко. Имам се да се виждам. Айде да видим. Ей, Мерчо. Добре си, бе. 2-0, браво. Играй. Добре си ти така и. Не. Майка, ако го беше виждал чук. Автогол. Браво, Джани. Как ще автогол, бе? Аз го бутна, то се даде в кръка ми. Еми да. И замина там. Да. Не автогол. Не може да е автогол. Не може да е автогол, ти. Нали ти удари крака и отиде в Той се удари в кръка ми, не съм го ритнал. Трябва да го ритнам, че да е Не, автогол. трябва да те удари в крака. Ай, готов. Чай. Пускам и... Поне Не не да пуснем. От тука. Да? Резултата колко беше? 2 на 1. 2 на 1 вече. Изчезва това. О, аз дам. Ти па що не я хвана, бе, брат? Теч. Аз се надявам да записам Яни! пред хората. Изпълняваме. Какво прави? Изпълняваме. Тъч. Шепчето ли? Няма си! Приятели, прак свобода. Разбирам, Благодарим. Вие, тимерите, изпълняват прак свобода, защото Джарито е бутна и е много глупав. Виж сега какъв ефектен гол, брат. Бах ти гол. Добре. Пропуск от Вземи. Пускай. Опа! Пуснато ли? Не! Айде. Върни! Чакай! Не дей ръжка много, не дей ръжка. Чакам. Колко минути беше първия матч? 10 минути ли беше? Да. Ние ще се ориентираме по камерите си. Гледа много, да. Айде. Мерчо! Аз не мога да игра.
Без тъч играем, нали? Хвали, хвали. Па не, Без па не, ръце, па без не. ръце. С краката. Ето, аз ти. This is not my coach. My coach, Веселин Бибайлов. Трябва да съм го хванал тук. Аз не мога да играя, вие просто. Пускам. Пускай. Спри сега, спри сега, спри. Че съм точен аз. Защото имам да скачиш на дика. Абе, да се. Дай, хора. Ама, Ако не ме, много силно. Зато ти ме не също. Чакай. Жали тук. браво, мен. Добре. Аз не мога да играя, ако няма. Няма нищо. Много ми отдам. Идеш, вече. Идам. Ай, Пътян, пътян, стикер. колко е резултата? Няма още 2-1. 3-0, май, 3-0. Аз карах. 3-1. Не е ли? Да, 3-1 сме. Ай. Вие, че трябва и хардкор? Не. Няма за какво. Върни, бе. Клас, майка. На водата бяхме взели, бе. Мечо, върни. Няма нищо е. 3-2. 3-2. 3-2 сме, да. Колко минути минаха? Не знам. Малко се измори, мечо. Нямаш колко минути? 5. Да. Добре. 4-5 минути. Давайте 4-2. Ти що толкова се смирва още? Аре, чали, откри се. Насад. О, Верчо! О, Верчо! Майко! Класа! Е, това беше класа от професионален футболист. Кристо Роналдо 2. Кристиано Роналдо 2, това е Сърън Кристиано Роналдо, само дете малко бял. Говори тая камера. Не знам, Мечо направо ги убим, много добър. Да, ако не бях изморен, ще Почваме, давай. 3-3. Нали? Давай, дете. Излезе. Ох, ти как да ти главата, човек. Втория рун това ще го Тя ще поводим някакво. Играй? Няма излезе от тук. Трудно? Да. Кажете ти. Сприема, Мечо. Добре. Сега сте. Добре. Готов ли си? Давай. Не е готов. Дай. Давай. Мечо. Ами, на кого ще столите? Мое. Да, го ще Говорете го. Добре. Колко е? 10? 10 точно. Още 2 минути игра. 2 минути? Да. Добре. Допълнително време, 2 минути. Почивка няма. Аз сега почивки няма. Айде, Айде, чета. аз мъче съм имал никога. Той баките ни е платен, бе, луд. Аз съм. Майко. Иде на лудки. Излез от жълтото. Още излез, още излез от жълтото. Излез от това. Айде.
Дай, бегай. Майко! Ти как ми си бонуса? Майката. Човек. Колко е верно? Дай. Корнер за вас, корнер. Явите мисля, че е докосна. Не са. Докоснах ли? Докосна е, нали? Там я докосна и тя мина тук. Тъй, че май е корнер. Не, Кушай. аз да я прикарах. Мерчо е бисимо. Та, той я удари. И хора, виждате както съм. Седна атака. О, не мога да говоря вече. Бабахте атаката направо. Хвали. Какво да спираме? Корнер има ли? Има ли? Корнер има ли? Да, не. Какво ще речете ви? Стигат. Повече време стига. Ти... Чудо. Си много гадно луд. Втори камери. Пущам камерите. Да, сега. Второ по време започва. Сега. Сега ще за тук. Май так. Какво правя? Нищо не ще се научи. Ами няма да се научи. Джай, не бяга просто е топката. Що? Браво бе, Мерчо! Също за малко нямаш да го вкара. 4-3. 4 ли сме? Ако 4 на 3 сте били, съжалявам. Спря да напомня. Брат, не ми е удобно, ще го маха. Браве! Давай, поне напред. Излезе знак. Човека, брат. Пуште. Може ли се бутаме само да питам? Да. Да бе, може се бусне? Не, тъй не. С рамо. Що е, дай да се блъска. Я бягам тук. Мерчо, брат. Пусти. Антуй. Не искам. Антуй. Майка ти да Приятеле, почва. Сега. Как ще почва падне? Браво, Мерчо! Вие, сега съм към 10 минути си. 4-4. Изравни. Ай, Мерчо, дай, брат, локи вън. Продължаваме. Снима ли още? Давай, ай снима. Чакай да оставя телефона, Мерчо. Остей там отдолу. За пропонет. Тъй, стои много удобно. Няма да го ползвам. Не очаквах да е толкова изморително. Не са минали 5 минути точно. Давай, Мерчо, паскай. Минали са примерно 2 минути. Пускай, бе. Няма го. Браво, Мерчо. Ела, виото. Нищо, давай, играем. После. Какво да направи? Излезе. Корнер, да. Корнер. Браво, бе, Мерчо. Какъв тъч само. Мерчо, бързо! И... 4 ли сме? 5-4. 5-4. Давай, бъде! Мерчо! Изморен съм, бе, майко му става. Майко! Не бях изморен, ама. Ти беше много близко е, човек. Ако не бях изморен, щях да направя нещо. Съм Роналдо, с респект. Какво правя? Сложим? И сега го слагам. Маки, брат, ти как ще окътваш, не да знам. Няма нищо. Пет на Няма 4, нищо. 5 на 5 сме. Ай, чакай. Пазих. О, съм не знам. Baba Bongo. Baba Bongo.
Майка ти се руга. Майко! В устата. Кой ще е, момчета? Ай, сега ще прави ти. Парко, на него слушай. Майко! Замина. Майко, че трайхард. Замина. Колко е? 6-5. И аз преди ти правим 5 минути. Моля ви, да. Спешно е тук ти. Ще умре. Добре, спри. Чай, Спри пауза камера. видеото роба. Спираме, спираме. Кратка почивка. Майка ти ни обомни. Беше ръка. Какво е? Къде бе? Градът оцели. Ама беше майка? прибрана, май. Колата. А ти не е майка ми. А майка колата е. Доспа! Ръка ли беше? Да. Брат, беше. Добре. Не беше прибрана. Припад до спота. Играхме. Припад до спота. Давай. Карай, поне Играхме, няма да ти се удари. бият гол. Айде, айде. Върви, гледай. Го, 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 го! Ама Мерчо, ти пък що не играеш? Глупа. Да, пускай ти. Пускай ти. Какво? Пускай ти. Пропускам. Пускай ти. На мен пускат. Съжалявам, не Няма нищо, той дето ми пуска. Пускай ти ка. пуща. Близо беше това. Ай, да не се бе! Що, пашам по И пахо майката. Майко, бого-го-го. Аз не знам, малко брата след Не само. Колко е на 7 на 6? 7 на 7. А 6 на 6. 7 на 7. 6 на 6. 6 на 6 на 6. 6. 6 на 6. А, да той ми е че. Аре, жопа. Върни. Не на жарето, на мене може. Той те пиква, да знаеш. Готов. Фикснахме. Ай, Джай. Ай. Го. Мерчо. Трябва да мисли. 6 на 7. 6 на 7. Иди да. This is an interesting number, by the way. 6 на 7. Кой 6 на 7? Ай, Ми сме 7. ние още 2 минути сме тук. Давай. Варта. Браво, Мерчо. Ей, давай, играем. Играй, Джани, играй. Мерчо, спри, дай. Бах ти го пъя. Мерчо, върни тук. Ти беше много. Аз съм изгоден достатъчно. Го. Браво, бе. Още 2 минутки. 2 минутки допълнително, бе. Бонго. Ти, изкара ли? Ти? Да. 7 на 7 ли сме? Да. Следна атака. Вижте колко ще става, бе. Няма да ви виж. Оф, майка му стара. 13 минути. Още! Какво? Още малко, да. Последна Малко. атака. То пак и Ако това е една искате атака. такова. Без взети. Последна атака, ама реал атака. Ай. То пак и Джани, това е една атака. Чакай, той ще пие вода. Добре, ако искаш фена на маска. Ай, последна атака прави. Да, играй. Ти, дето вода сега е по-лошо, защото боли тук.
Играете ли? Не. Не сме да Бяга, ако искаш, стой. Давайте. Просто ме паска. Съпра. Игра. Напред. Чува това сама. Уже. Добре си, бе. Да. То не иска да се пуска, чек, аз също не мога. Да, ще го избълне. Ще го ще това да ти ще го правим на видео. Да, играем. Играем. Много. Абе, сбър, сбър. Чо, излез! Докоснах. Бого! Айде, свърши. Айде. 8-7. Това е много по-згол, ще го Мерче да те... Така, дай да варим, бе, брат. матчът завърши. Плащам, той. Матчът завърши. Резултат 8-7 за бора на Бакито и Джен. Така че, Следващия път ще играем Следващия аз път. и Виет. не знам кой вече ще става. Не знам кой ще става. Ще стават Подготвят съм, чета, че Сърцурджани, вие следващия път може да дойде и още един участник. Цафито. Още няколко всъщност. Тъй, че трябва да е по-интересно. Мамбанките. И да.